Здравейте, добре дошли в следващото видео. Мисля, че часът настъпи и днес ще говорим за силните страни и всъщност как да разпалим нашето ADHD, тъй като последния път, ако помните, говорихме за iModel, който е в 5 стъпки и запалването е най-важното нещо да стартираме изобщо двигателя и да сме сигурни, че е насочен в правилната посока. Така че преди да започнем, който все още не е направил теста, искам да ви поканя отново да го направите. Има линк в описанието. Натискаме бутончето Take the Free Survey. Може би ще ви иска регистрация, преди не искаше, но просто можете с имейл да влезете и да направите теста. 15 минути ще отнеме. Който е готов, можем да продължим напред. Така. И преди да започнем, всъщност нека да направя една вметка. Въпреки реалните предизвикателства с ADHD, то всеки един от нас се ражда с набор от индивидуални и природни уникалности. Какво означава това? Тъй като често виждаме, нали, и по света как винаги се отличават разни хора с таланти, с успехи и така нататък. И ние си мислим, аз не съм чак толкова специален, нямам нищо в мене и така нататък. Всъщност не е точно така и всеки един се ражда с природна уникалност, с нещо, което му идва, което е в него и той все още не го знае. Затова и днешната тема всъщност иска да ни помогне да открием точно тези наши натуралности, които са там. И съответно тази тематика за силните страни е една от тях. И тъй като тя е всъщност с английско наименование VAIA, т.е. Values in Action Character Strengths, цялото това нещо е базирано на години проучвания и е патентовано психологическо оценяване, създадено с цел да идентифицира профил от силни характеристики на всеки един човек. Тази практика, както казах още в началото в едно от предните видеа, където промотирах изобщо теста, това не е просто някаква измама, която да продава ADHD, силни страни и така нататък. Цялото това нещо всъщност е приложимо и много коучове, не само коучове, това е част от позитивната психология, цялото движение на позитивната психология го разработва и неговото съкръщение е CSM. Т.е. много от вас вече може би знаят популярния DSM, който се категоризира с човешките дефицити и разстройства, по които всъщност, нали, психиатрите оценяват и поставят диагнози и така нататък. Всъщност CSM е позитивният еквивалент на цялото това нещо и ни помага наистина да открием нашите потенциали, тези природни заложби, които имаме, дори да не знаем, дори да не подозираме, че имаме такива, те са там и след малко ще ги разгледаме в повече детайл, но тези двама човека, Кристофър Питърсън и Мартин Селингман, всъщност се комбинират и правят редица проучвания, след което те написват много дълга книга, над 800 страници, която е разделена на 3 части, но идеята е, че те отиват много, стотици години назад в историята и комбинират много проучвания, факти и така нататък заедно, от които се ражда този целият модел. Той е базиран на много години история. Съответно, ако някой ме интерес, мога допълнително да му дам линк към тяхната книга, ако иска повече да прочете за точно тези силни страни, но този модел е патентован така или иначе. И този тест, който днес правите, всъщност е много така по-съкратена и практическа версия, тъй като в миналото мисля, че е бил с над 240 въпроса, сега е с 96 въпроса или по-малко. Не съм сигурен, не съм най-добрият човек в точно конкретните факти. Но това няма значение. Важното е, че всъщност се работи. Така, нека разгледахме сега накратко, нали, контекста на VAIA Character Strengths, на силните страни, но нека ги поръсим малко с ADHD перспектива. Каква е тяхната идея? Тъй като, както знаем, вече с ADHD живота ни носи предизвикателства, изграждаме си негативни истории, много лесно залитаме в тази негативност, видеята, които разгледахме, изобщо последствията на цялото това нещо. Цялото това нещо ни кара да усещаме една нестабилност вътре в нас. Ние се губим, не знаем точно какво можем, съмняваме се в много ситуации, нови възможности. Идеята на точно тези силни страни е, че ние изграждаме една константа. Би го определил като извор на доказателство на нашата способност, към който винаги можем да се присегнем и да си вземем и да си напомним кои сме ние в нашето ядро. И както казах, нашето запалване може да се активира много лесно чрез доказателство за предишни спомени, в които ние знаем, че имаме този потенциал. И след малко ще го разгледаме по-подробно, но това е
ADHD през призмата. Тоест ние имаме нужда наистина от този постоянен ресурс, който и двигател, който да е подхранен с доказателства, една константа на нашата автентичност, която не е просто само ADHD. Това е нашето ядро, откакто сме се родили. Това е нашата природна заложба, с която сме създадени. И съответно, както вече някои от вас са направили теста, знаете, виждате, че имаме 24 на брой, които са разпределени в 6 групи. Със сигурност ще направя друго видео напред във времето, където можем много детайлно да разгледаме психологията за тези групи и така нататък. Малко подробно, нали, вече да е минало време, да сте постояли с вашите силни страни, да ги наблюдавате, да ги разбирате и там вече може да навлезем на едно следващо ниво, което да ги разгледаме още по-практически в живота. И съответно от тези 24, първите 5-6 са най-силната и проявена дефиниция. Това е вашето олицетворение на вашето ядро и това е вашия двигател. Обикновено, когато ги използваме нашите 5-6, това се олицетворява с липса на усилие. Това е част от теб, то ти идва природно, натурално. Сигурен съм, че имате такива неща, които наистина усещате, че изобщо не изпитва затруднение. То просто е като една рекичка си тече, на флоу на английски и всичко идва толкова натурално. И много хора, нали, от начало, които направят теста, се усъмняват, като видят, примерно, че любов им е на 15-то място. Не, няма добри или лоши, нито пък недостатъчност. Всъщност тези, които са ни от 6 нататъка, всяка една, дори на 24-то място може да имаме нещо, то пряко може да се активира заедно с първите 5. Тоест, примерно, ако има тенденция при ADHD хората самоконтрол и упоритост да излизат от 20 нататък. Примерно, моята упоритост, между другото, е на 24-то място, т.е. превода там е, че примерно много лесно се отказвам от проекти, минавам на следващите и това е факт. Този проект, който в момента движи ADHD перспектива може би, това ми е 5-я YouTube канал, честно казвам. Съответно, мога да го прикача към първите си 5 и всъщност да съм много упорит и последователен да си изпълня нещата, защото има много по-силна мисия, драйв, задвижване, мотив за цялото нещо, което упоритостта всъщност вече изчезва и представлява, тя автоматично си е силна страна. Съответно, имаме подхранване на позитивния интерес постоянно, защото ние знаем, че това не е нашата природна сила и винаги може да се протегнем там и просто няма какво да ни бутне, каквото и да се случи, то става с нас. Но съответно имаме нива на прилагане и баланс на тези силни страни. Възможно е да не ги използваме достатъчно, което всъщност физически се усеща като не се чувстваме окей, имаме нужда, чувстваме липса в тялото. Или всъщност да ги преизползваме, където вече прекалено много използваме нещо и пак води до дисбаланс. Съответно аз вече няколко пъти го промотирам и съм го сложил като линк в описанието. Разработих безплатно PDF-че, което съм превел по схема, където всъщност показва всяка една целите 24 силни страни, какво означава да не използваме достатъчно, какво е оптималното и къде е прекомерното използване. Това е снимка от актуалното сайтче, от линка, който ще отворите и може да го изтеглите безплатно. Видях, че някои хора вече са го изтеглили, което ме радва и всъщност днес е вашият момент да разберете малко повече. И всъщност отново да се върнем на първите 5-6. Това са моите резултати, които виждате отдясно. Този тест съм го правил май месец. Обикновено, като си направите регистрация, може да си правите тестове през колкото искате период от време и всъщност ще ви запазват резултатите. Аз вече имам над 2 години проби с тестове. Истината е, че първите 5-6 остават еднакви, просто си разместват местата спрямо периода, в който се намирате и примерно ако да кажем, че в момента мога да прилагам повече перспектива и затова ми е на първо място. Понякога оценяване на красотата, на английски appreciation of beauty, ми е на първо място, когато съм повече свързан с природата, съм такъв период, където наистина красотата е нещо много важно за мен. Всяка сутрин имам ритуал, в който аз ставам горе-долу преди изгрева, гледам изгрева и се радвам на това. И това нещо ме зарежда за целия ден и това е част от мен, която никой не може да ми отнеме. Съответно, отново, ако стъпим настрани и погледнем моите 5-6, т.е. имам перспектива, красота, социална интелигентност, креативност, лидерство, честност. И ако сравним, целият този проект ADHD перспектива комбинира всички мои 6 силни страни. Защото разказвам неща през моята гледна точка, през моя стил, през моя опит
Да кажем, че тази красота се оценява, изразява в това, че всъщност имам... Сега не претендирам, че съм най-естетичният човек, но винаги ме кефи да оформям слайдове. Все пак съм и работил като дизайнер. Социална интелигентност за мен е много лесно да разбера всеки един човек. Това ми идва натурално. Аз мога да се поставя много лесно в обувките, да емпатизирам на всеки един, да разбера неговата гледна точка, дори да не съм съгласен с него, мога да го разбера. Всъщност креативността не се изразява само в велики идеи и разчупено мислене. Това е базова нужда ти да създаваш. Аз съм човек, който има нужда да създава постоянно. Ако не създавам, аз се разболявам. Имам нужда да създавам, т.е. Да надраскам нещо, да напиша страница, да направя тези слайдове, да продължа напред и това нещо ме движи. Лидерството винаги ми е много готино, когато трябва да се грижа за някой или да организирам неща, да поема инициативата за някакъв проект и просто това е нещо, което ме зарежда. И честно, аз съм много честен, т.е. не мога да изложа, това просто не ми идва. Не ми идва натурално, няма да съм аз и ще си проличи когато лъжа и не вярвам дори в това, което казвам. Затова ако хора идват при мен за съвет, бъдете готови, че аз просто ще ви кажа истината директно и дори това да не ви хареса отговор, аз съм твърде директен човек. Така, да, сега нека да преминем малко на домашното, което ви дадох предния път. Гледайки вашият списък с 20-30 позитивни спомена, които предполагам, че вече сте събрали, кои от вашите топ 5-6 силни страни забелязвате? Забелязвате ли изобщо от тях? Това е много интересно и ако го забелязвате, виждате ли взаимовръзката между запалването и вашата природна автентичност отвъд ADHD? И не знам да ви направи впечатление колко много се разпалих, когато говорих за проекта и как си комбинирам силните страни. Това е универсален знак в тялото, когато това се забелязва и в коучинг сесиите. Много хора, т.е. клиента не го осъзнава, но аз виждам кога той се разпалва и мога идеята аз като коуч да му покажа, че той се разпалва от това и той да каже, вярно това ме разпалва. Наистина трябва повече да го правя. И всъщност колкото повече се зарежда позитивен интерес, той повече става в себе си. Повече автентичен, повече приемаш своето ADHD и, както казах в предното видео, не се дефинира само с ADHD, той е повече от това. Имаме едно ядро, което е много уникално. И да, ще се радвам да споделите в коментарите. Нека преминем към, може би, досадната част, но имаме две домашни задачи, които бих искал да ви дам. Първата е, всъщност, след като вече имаме цяла редица от спомени и анализ на нашите силни страни, искам сега отново да седнем и да помислим, да извадим топ 3 момента от живота ви, в които сте се чувствали на върха на света, на гребена на вълната. Наистина, просто това е доказателство за вашата способност. Това са моменти обикновено, които никога не забравяте, но всъщност не се натискайте да е някакъв велик успех. Може да е нещо просто, което наистина ви е направило много силно впечатление. Може да е жест към някой човек, няма значение, при всеки е индивидуално, но помислете за себе си. На пръв поглед може да ви се стори, че няма такъв. Ако, примерно, някой от вас има малко повече негативизъм в живота си или такива спомени, или е преминал през много трудности, със сигурност има, просто е много заровен над слоеве от негативност и не го виждаме или го виждаме, но просто го подминаваме и си казваме, то нищо особено не. Всъщност, точно там се крие истината и винаги отговорите са ни в тялото. Домашна работа 2, това е свързано с следващото видео, т.е. както казах, правим поредица. Искам да помислите какви са вашите автоматични представи и вярвания относно учене, четене, възприемане и разбиране на информация. И какво ви идва натурално, макар и да изглежда нестандартно в очите на останалите. Ако помните, както казах, аз не мога да седна и да гледам бял екран и да пиша статия, аз ще отида в парка и ще си я диктувам. Така че ще ви обясня много повече за това и какви са всъщност възможностите за всеки един. И тук това е едно от най-приложимите неща за деца и тинейджери в училище, така че ако има родители, това ще е много полезно, защото ще можете да помогнете пряко на вашите деца. Това беше за днес. Със сигурност отново ще разгледаме темата за напред, но сега исках да ви дам нещо, за да можем от тук нататък да започнем да навързваме нещата и да работите директно с вашата уникалност по новите видеа. За дамите от канала, които не са малко всъщност, заповядайте в частна група, фокусирана върху подкрепата на ADHD, женска общност в България. Може да намерите линк в описанието.
И ви благодаря за гледането. Наистина оценявам тези от вас, които следят цялото пътешествие. Може да ми пишете на имейл или да подкрепите канала в Revolut Link. Благодаря и ще се видим следващия път.